Здравейте, приятели! Сега пътувам към Нови хан. Времето е много лошо, вали, карам много бавничко. И ще се опитам и там да снимам на лайфа. Винаги се вълнувам, когато пътувам към Нови хан. Винаги ме връща към много хубави моменти. Аз съм била 2 пъти по 2 месеца в къщата. Чувстваме много моя къща. Аз винаги така съм казвала, че чувствам много моя къща. Аз затова и така по този начин се грижих за нея. Просто ми правеше страхотно удоволствие. Като цяло, тази годишния V-Brother е доста интересен. Доста интересни хора са подбрани. Разбира се, Big Brother се е свършил перфектно работата, както всяка една година. Днес ще се състоят номинации и елиминации. Ще защитавам Люси Ларионов. Всички съквартиранти си мислиха, че ще останат така задружни, да си вечерят. Само че Big Brother няма как да ги остави по цял ден да стоят и да живеят в разкош и да си хранят като богове. Разбира се, чрез тайни мисии, които им дава, трябва да се изкарат така тяхната същност, техните характери. Тъй като голяма доза от хората, които влизат вътре, си казват: аз сега много ще внимавам, да не се ядосвам, няма да бъда дребнав, обаче след седмица-две забравяш камерите и просто забравяш, че те снимат, забравяш, че живееш в студио и малко по малко проблемите изникват наяве. За мен един от ярките силни образи, да кажем моят фаворит направо, е Ернестина. Ернестина е страхотен човек. Първо, много добър човек за мен. Жена, за която физика мога само да направя един голям поклон. Това е жена на 52 години. 52 години и мога да кажа, че изглежда много по-добре от по-младите, които са в къщата. Нали, нищо лично, не искам никой да засегна. Аз откривам в нея част от моя характер, тъй като аз съм така по-мъжка, мога да кажа, че нямам типичното кифлинско поведение, което имат някои от момичетата. Тя не държи толкова много на грима, не държи много примерно на външния си вид или да изглежда много секси. Аз не смятам, че една дреха прави жената секси. Аз смятам, че самото излъчване прави секси, а тя го има. Друг така много ярък образ е Преслава. Преслава много ми харесва. Много земен човек. Имала съм така възможността да бъда с нея в една компания. Много прекрасен човек и много е готина. Купунджия, с чувство за хумор, усмихната, позитивна. Никога няма да каже: бе, аз съм Преслава, нали? Макар че, колкото и нескромно да звучи, така и може би някои няма да се съгласят с моето мнение, че тя е една от най-големите звезди вътре в къщата. И наистина певица, която наистина има глас да пее. Друг ярък образ, който така ми се е запечатал: Гъмов. Човек с чувство за хумор, усмихнат, позитивен. За сега се държи окей. За Светлана и за Моника, това са момичетата, които някакси според някои хора живеят в света на златките, или по-скоро Material Girl, материалните момичета, които гледат нали, едва ли не да намерят някой богатаж, да ги издържат, да може да поддържа техния стандарт на живот. Но пък и с двете съм разговаряла. За съжаление, колкото и клиширано звучи, красивите така и хубави, привлекателни момичета имат сякаш някаква така орисия да бъдат нещастни. С Моника не съм комуникирала кой знае колко, с Светлана повече, и смея да кажа, че Светлана наистина е много добро момиче. Както мен, тя е плеймейт. Според мен едно момиче участва в такъв конкурс, не определя нейната същност. И аз много път съм се дразнала на хора, които си
казват, тя е плеймейтка, значи не става, смисъл, не е сериозно момиче, напротив. Просто на такъв тип момичета някой път им отнема време, за да намерят своя път. Смятам, че те ще го направят, тъй като за мен все още не са го намерили. За дует Ритон и за Кичка, това са така едни певци, които са дали много с песните си. Имам респект към тях, но като цяло не ми харесва в Кичка това, че е доста така доста голяма доза има в нея егоизъм, мисля за себе си, за хранителния си режим с Йонга, за този параван. Аз смятам, че щом влизаш в такъв формат, трябва да си готов на всяко едно предизвикателство. Защото става въпрос за Луна. Луна за мен е много бъркана жена на моменти. Тя влезе с стратегия, сега промени стратегията и да бъде по-добра, за да се хареса на хората. Изкара се на моменти жертва. Джорджано е много бъркано момче, което с глуповатите си иронични песни стана един от най-известните в интернет персони. Това момче вътре в къщата не се чувства окей. Той се вижда, че има респект към останалите хора, защото ги чувства повече вип от него. Но пък за мен е, щом си влязал в такъв формат с такива хора, бъди пък френдли, бъди готино свободен. Те са готини между другото всички вътре и наистина се опитаха на няколко пъти да го предразположат. Относно момчето от Чикаго, дори не му знам и истинското име, мисля, че беше Стоян, ако не се лъжа, но не знам, не съм много сигурна. На мен не ми хареса това, че той влезе с едни гърди напред, вижте ме, аз имам пари, диаманти и злата. Това в никакъв случай не може да бъде определящо за един човек. Ама в никакъв случай на мен това не ми хареса. За мен няма абсолютно никакво значение дали срещу мен човека ще има пари или няма пари, защото това не прави неговата същност. А по-скоро тези, които са с парите, показват какви са те в действителност. И ето на българина да я малко пари, му гледай си Ира. Да, знам от така доста вътрешна информация от хора, които живеят в Чикаго, че всъщност не са така нещата, както ги представят за това момче. Някой да ни пропускам от къщата. Това момче е мемеца, Диан. Харесва ми, добре се държи като цяло. Уравновесен, спокоен, нормално спортист. Аз мисля, че той ще бъде един от фаворитите на самия финал. Заедно с Гъмов. Това са двамата души, за които съм сигурна, че ще бъдат на финал. Но като цяло се очертава много интересен и много силен сезон. Мога да кажа, че той по-ми харесва от миналия. Нали, като изключа наша, който беше best of the best, нали? Така, това общо взето за къщата, но едно съм сигурна, че победителят този сезон ще бъде мъж. Не знам защо така си мисля. Не знам. Някак си не... Ернестина виждам за победител също. Тя със сигурност ще бъде също на финала. Сигурна съм 100%. Ако останат на финал Гъмов, Деян и Ернестина, мисля, че тя ще спечели. Така, добре, сега пътувам, изключвам камерата и ще се включа малко по-късничко. Чао! Малко преди ефира на Big Brother. Иване, кажи здрасти. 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 Да. Жени, помахай ти, да те имам тук. Здрасти. Едно най-красивите българки. В една стая се прави. Да. Добре, това е общо взето. Ето и една друга брадърка, бивша. Не мога да ти се нарадвам пък на теб. Котоклева, моля ви, ще ме засрамите. Елегантна. Да. И така. След малко започваме да коментираме. Тук сега се караме кой къде да седи. Сашко не си харесва левия профил. Проблем. Бела, може ли да дойде?
в ефира. И големият ни шампион от Big Brother All Stars 2013, голямото момиче с още по-голямото сърце. Да ви чуя за Златка Димитрова. Злати е тук да подкрепи Люси.